И Киро установи защо не карам Мазератито вече толкова много. Киро, защо? Защото е студено, няма кой да види. Така е, да. Добро утро! Пак сме в сервиза. Киро ще ми прави генерацията. Оказва се, че има доста голяма дупка, затова не можах да мина преглед. Сега трябва да се разкача всичко и искам да ви кажа, това друга процесия измислихме. Какво ще правим друго? Това става оффроуд. Трябва да сложим оффроуд окачване. Демек трябва да стане доста по-висока. И сега Да, мислиме вариантите. Така че остане кола няма оффроуд окачване, трябва да импровизираме нещо. Така че останете и гледайте до края да видим какво ще стане. Само да вметна, ако искате качествена газ в Пловдив да ви монтират, идвате в сервис Ланди Ренцо и търсите Кирил. Това е вашия човек. Може да сложи газ на самолет, само да ви кажа. Така че тук е мястото. Това, което установихме е, че трябва да се свали катализатор, за да се завари. То няма... тук се вижда целият разрез. От тук колата е вземала повече кислород и затова не можах да мина преглед. Та се надяваме сега да се отстрани. По принцип сега е момента да я пуснем права генерация. Ако пуснем права генерация, пак няма да мина. Киро, идеята е да минем. Мисля, че на Мазератито е достатъчно права. Да видим дали... Сваляме катализатора, пускаме даунпайпчето. Да. Дали няма да падне с една камара ръжда. Супер е. Да запалим, аз предлагам сега Пежото да чуем звука. И даже така да пробваме да видим. Даже аз съм сигурен, че ще ме спрат от движение преди да стигна пункта за преглед. Добре, сега трябва да отрежем тази трава, да се отреже и там. Тук ли беше това? Я да видим. Ето я дупката. Отгоре има още едно. Мишката го е яла. Топ, идеално. Да, кола 2000-та година. Сега ще го оправим и ще има втори опит за преглед. Стискайте палци. Окачването ще е по-интересно, защото все още нямаме идея как ще стане, ама Киро вече мисли някакви работи. Много професионални. Така се работи, само искам да ви покажа. Заваря, докато пуши цигара. Идеално. Да питам ли дали откачихме акумулатора докато заваряме? Не заваряме все още. Да. Няма проблем. Само да кажа, докато той реже, сега е момента. Това Сузуки се продава. Който иска, може да го види в обява в неговия профил. В моя профил също го има. Кирил Тодоров и Владислав Стойнов. Мотора е буквално чисто нов на 4000 км. Така че вие сте. Само да вметна нещо много важно за мотора, което забравих да кажа. Регистриране за А2, така че се кара с книжка А2. И де-факто, който има книжка А2, може да се движи спокойно с него, напълно законно. Което е много голям плюс. Мотора е 2 цилиндъра, 800 кубика, близо 100 конски сили, доста е пъргав, доста върви, има ABS-и, тракшени, режими на каране и електронна газ, както шифтър и блипър. Започва вече заварянето. Много е тъпо, но за жалост, ако имате дупка на генерацията, ще изпуска и е много вероятно и вие да не минете преглед.
Нищо, че сте с катализатори, всичко друго е окей. Просто са затегнали нещата вече и наистина трудно се минава. Нови методи. Но пък това се завари и пасна перфектно. Въпреки че го мерихме на око. Топ! Имам набито око. Вярно е. Вижда му се края. Сега трябва да го прекапе само, докато е поставен катализатора. След това да го свалим наново и вече да се завари както трябва. И може да ми пожелаете късмет, евентуално да успея да мина прегледа. И така, вече всичко е сложно, всичко е направено, остана само отзад да закачим крайното гърне и се надяваме да мина преглед. Понеже много работа свършихме, особено аз, нали? Решихме, че отиваме да ядеме, докато чакаме други извратени неща, които Киро поръча за колата. Какво каза, че поръча? Целта е да пробваме да я дигнем с това нещо. Не знам какво е. Казах му, че ми кажеш на български и той каза, да, ще видиш. Така че останете и гледайте. Ужас. Между другото, Павел Пловдив има всякакви неща, даже не ни спонсорират, но да направим реклама, всякакви неща свързани с коли, мотори и така нататък. И лошото е, че като влеземе, дори нищо да не искаш да си купуваш, просто си купуваме нещо и в края на месеца винаги се чуда къде са ми половината пари и разбирам, че са там. Но това е. Отиваме. Ето къде ще ядем. Ново мес, град Пловдив. Много красиво място. Между другото, тук се обърнах на задна гума с мотора, само да кажа. Много добри спомени имам. И после от тук, следващата спирка беше хирургиите да машият. Да покажа какво ще ядеме, че от днеска уж почвахме фитнес. Това е за преди фитнеса. Топ. Отиваме да продължаваме с проекта на Пежото. И Киро установи защо не карам Мазератито вече толкова много. Киро, защо? Защото е студено, няма кой да види. Така е, да. Ето това е магазина за всякакви неща, свързани с коли и мотори, където може да намерите на доста добра цена. Аз го изчаках в колата, просто защото ако сляза, знам, че пак ще си купа нещо, затова по-добре да не. Та отиваме вече да довършваме Пежото. Така. Дойдоха Макферсоните, с които пробваме да направим Пежото по-високо. Да видим дали ще стане. Надяваме се да го дигнем. Още една идея, както казах. Сега ще разберем. Слушаме се. Идеята ми е, че с новите Макферсони да ги изхъбим и да ги ползваме като само подложката? Като подложка, да. Добре. Въпросът е дали искаш да си ги купиш. Защото мисля, че струват към 150 лева някъде. То друг вариант няма като цяло. С това завърши работата по генерацията. Вече е заварена и най-вероятно ще успея да мина прегледа в това състояние. Не знам днеска дали ще остане време да проверя или ще е утре. Леко е изгнила отдолу, но повечето е кал. Почти му се вижда края вече. И след това следва окачването и да накараме LED светлините, които монтирахме предния път, да светят. Ето тези. Така, направо съм бесен. Отново не можах да мина преглед, защото има още една дупка, от която издиша, и сърдитото старче на прегледа, където минавам, е доста любезен в кавички
И след малко трябваше да го пенсионирам, ако продължа да се занимавам с него, с това отивам да оправим последната забележка. Ето го и последния проблем. Оказа се, че от тук също изпуска и заради това отново не сме в норма. Та ще отрежем тази част и ще я заварим пак наново. Отзад вече всичко е 6, но трябваше и това да се смени. Да. Ще се ползва тази цел, за да се съединят. Да, ама дай ми помогнеш. Идвам, няма проблеми. Това е, защото да не си мисля, че не правя нищо. Ето, държа го в средата, за да може да го напасна. Ако и този път ми каже, че нещо не е в норма, ще се фърля в канала с колата. В следващия влог обещавам. Еми това е. Заваряме го сега. И последен опит дали ще мина преглед. Че вече наистина много почна да ми писва. Както казах, кола 2000-та година нормално е да е поизгнила с времето, да има такива дупки и това е голяма простия с тези нови норми и глупости. Въпреки че имам катализатор и всичко, след като имаш дупки, показва по-висок кислород и очевидно не може да минете преглед. Оправихме генерацията, ма тъй като нямаше време да се върна да видим дали ще минем прегледа, свалихме пак фаровете наново и връзваме към габарита, ето тези малките, защото не ги бяхме вързали. Та сега ще направим това и след това вече, ако не стане прекалено късно, ще дигнем и колата с макферсоните, които взехме. И така вече проектът ще е завършен на 100%. Който слушам в час по трудово. На време беше бити техник. Първият е готов. Време е за втория, ще ви покажа как светят. Брат, ще поудея. Ще поудея. Нинджа не работи. Да, пак ще разглабяме. Добре, вече светна всичко и сега ще сглабяме вече останалата част от колата. Така, ето това представлява вече колата отпред. Остава само окачването, за да стане по-висока. Ще видим дали сега ще го направим или ще е утре, защото вече времето доста напредна. Ако го направим сега, с това ще завършим клипа и вече колата ще е готова на 100% и ще ви покажем. Само да покажа, докато аз си оправях фаровете на Peugeot-то, Киро работи, защото все пак е на работа. Искам да видите каква бутилка монтира за газ. Топ! Пак казвам, ако искате качествени газови уредби, идвате при Киро в Ланди Рензо. И е така, машинки, утре ще ви снимам продължението на влога и тогава ще бъде качен, защото днес не стигна времето, за да пробваме да дигнем Peugeot-то. Не успях и да отида пак до прегледа като цяло, защото вече стана късно. Така че сега оправихме дупките, където излизаше генерацията, направихме колани, защото нямаше колата, оправихме LED светлините отпред всички да работят и остана само да повдигнем и да минем прегледа. Стискайте палци за утре. Добро утро, машинки, часът е 9 сутринта и отивам да си пробвам да мина преглед. Надявам се, че това път ще успея, защото ушки му правихме с нощи всичко по генерацията. Сега ще видим какво ще стане.
ще ви кажа какъв е резултата, след което се прибирам да татуирам и после след обеда, ако остане време и в сервиза има свободни подемници, отиваме да правим другата интервенция по колата с макферсоните и ще пробваме да направим по-висока. И момент наистина ще мине. Надявам се този пътичко да е наред. Така, сега да ви разкажа какво се случи. Най-после успях да взема преглед. Отидох там, пред мен имаше друг човек, който чакаше, минаваше преглед и въпросният дядо, който прави прегледите там, през цялото време му се караше, навикваше човека с някакви глупости, които човека очевидно не разбираше, вместо да се обясни нормално. След което дойде едно момче да попита кога има свободен час. Дядото пак се развика за някакви глупости, скарах се и момчето си тръгна. Следователно идва моя ред и тъпия старец от ГТП Емилия, ето тук ще сложа линк към тях и ще сложа къде се намират, абсолютно никой да не ходи. Почна отново да се заяжда с мен, имал дупки по генерацията и така нататък, при условие, че той дори не е клекнал под колата и не се вижда. В крайна сметка аз го накарах да замери, без значение неговото тъпо мнение и без значение, че целият ден му е крив и си го изкарва очевидно на клиентите, което аз му казах. При което закачи колата да минава на ново преглед и така нататък. Оказва се, че колата е в норми и че няма никакъв проблем да мине. Само че каза, че няма да ме пусне да мина преглед, защото колата била черна, а в талона пишело тъмно син, аз съм оставил един елемент само. При което, когато започваше прегледа, преди 2 дни, когато му дадох цялата сума за прегледа, той каза, няма проблем, че колата е черна, в талона пише, че е тъмносин, тук ще мине. А сега почна да се прави за това и аз това нещо му го обясних. Дигнах му един скандал, в крайна сметка развиках се, защото не ми издържаха нервите да се занимавам с малумници рано сутринта в 9 часа и трябваше да го метна в канала вече. Както и да е, успях да мина преглед. Минавам аз прегледа и ме накара да си плата втори път. Втори път трябва да си плата, защото пак замервал колата и някакви глупости. Поудях пак, скарах с него. Исках да ми пусне фактура и касова бележка. Очевидно платих допълнително само за второто измерване, което също не би трябвало да се плаща, но както и да е, искам да ви кажа, че там работи един сърдит стар олигофрен. Надявам се абсолютно никой да не ходи там да си губи времето. Направо тук ще ги тагна с локация, с всичко, за да покажа. Изразявам недоволството си, просто други граждани на град Пловдив да не страдат и да не се занимават с глупости, ами просто да отидат някъде и да минат преглед за 10 минути, както се прави реално. Сега отивам да поработя малко, след това се надявам да ми остане време да се опитаме да дигнем колата и ще ви заснема и това в днешния влог, ако успеем. Ми успяхме да свършим на време, пак съм в сервиза. Тъкмо ще качваме колата на подемника, ще сваляме джантите и почваме да се мъчим да направим по-висока. По изчисленията с около 5 см. Така, започваме с измислите неща. Киро, какво смяташ да правиш в момента? Да дигнем торсиона с един зъб. Добре, значи това отзад каза, че ще е лесното. Ще видим после отпред какво ще се случи.
Ще има ли кола след това? Ако не има там едно място да се храняват. Значи успяхме да изкараме поне единия. Сега обяснява плана. Какво ще направим за отпред? Тук още не сме го изкарали. Там ще го преместим с един зъб. След това отиваме да мислим отпред какво ще стане. Така, от тази страна вече е свалена с един зъб надолу. Може да видите разликата между това и това. Реално тази разлика, толкова ще бъде повдигната колата. Тази разлика, която виждате. Не е малко, има бая разлика, така че мисля, че ще се личи доста визуално. Докато Киро продължава с хамалската работа, свалих отпред и сега вече мъдрим как да дигнем отпред, защото отзад общо взето Киро каза, че е лесното, пък тук е по-сложното. Така, след като оправихме отзад нещата, е време предните амортисьори да пробваме да ги дигнем по неговия начин, както каза, че е измислил, и да видим дали ще се получи. След това ще ви снимам сега процеса, част от процеса и после крайния резултат. То ще е интересно да снимам това Peugeot до някое обикновено, между другото, за да видим разликата. Той ходи много често на фитнес по това време и не пие. Решихме, че не всичко става със сила и трябва да свали целия шенкел. Защото с напълне не докарахме до никъде. Така, импровизациите за повдигане отпред започват. Ще обясниш ли какво правиш или? Да. Трябва да направим подложки на макферсоните. Тези подложки ще бъдат конструкция от шпилки, гайки и още един макферсон. Топ. А това... Чакаме да дигнем около 40 мм колата. Безопасно ли е за каране? Даже е минал тюф. Топ! Идеално! Киро, моля ли само питам, този инструмент какъв е в устата ти, където всеки път се сне? Това ще да кажа, моля ли се клипа съм цигара? Мислим еднакво, топ. Това изглежда доста здраво и безопасно, наистина е минал тюф, сигурен съм. Има одобрение от тюф, няма проблем. Да, добре. По принцип, сега е момента да кажа, не прави такава дома. Тази кола ще се кара само от опитни пилоти, само на терени, които позволяват. Да, на всяка една писта в Пловдив, която съществува. Писта Тракия, сега отвориха писта Бетонен мост. Топ, ето чай да видят хорчета, че ги подсилваме поне. Да не си мисля, че е просто така. Топ. Я пишете долу в коментарите дали тези джанти си подхождат с BMW 6 серия. Вярно, малко е разглобено сега, ама това е такова временно явление. Иначе джантите наистина са топ. И ако не ги надерем докато стоят тук, ще е още по-топ. Чакаме мнението долу. Така, в момента значи, трябва да изхабиме ние 75 лева, за да видим ще стане ли нещо. В момента на истината. Топ. Киро, първи клип без цигара. Между другото искам да кажа, че за новата 2025 година ние ще произвеждаме джиповете на Peugeot. Ще работим за тях специално.
Ето е магията. Как да повдигнете амортисьор? Всички нормални хора, или поне повечето, или не си пипат колите, или искат да ги направят по-ниски. Но ние постоянно трябва да сме наобратно, така че трябва просто да го напаснем, за да влезе. И след това да съберем някакси там амортисьора. Но както казах, Киро работи към Peugeot. И то не е Peugeot България. Ами един от главните в Peugeot. Даже ако примерно видите Peugeot с двигател 3 цилиндъра, има на Киро подписа отгоре. Просто ги има заводско. Мисля, че най-вероятно няма да се реже Макферсона, защото той просто заспа. Това все едно цял живот просто в Peugeot са го мислили, но ги е било страх да предприемат тази крачка. И сега Киро, като техен главен нов инженер, го направи. И мисля, че е топ. Това е като Golf Country, само че Peugeot Country. 206. Обаче искам да видите, забележете в видеото какви простоти правиме за едни 4-5 см повече, а пък уж жените казват, че размера нямало значение. Момента на истината, дали ще пасне на колата. Аз снимам още... Ще пасна, аз свали малко надолу да мога да нацеля. Не мога да повярвам, паснаха. Сега ще сглобим абсолютно всичко, ще направим същата процедура за от другата страна и затова няма да ви го заснемам, защото ще е абсолютно същото. Просто ще ви снимам вече крайния резултат, колата като е сглобена. За да не става прекалено дълго видеото, защото така или иначе вече е достатъчно дълго. Машини ли? Влезе ли? Ето, даже нямаше нужда да помагам. Тук е опълна като олигофрени. Поне заякнах. Междувременно ще бладисаме апаратите и барабаните отзад, докато правим другите работи. Така, накрая сме с проекта, дойде и 500 да помага, защото просто нямаме нерви вече. Отнени 2 дни, напръскахме спирачните апарати, отзад барабаните, слагаме фланците, монтираме гумите и Киро иска да ме изгони, сигурен съм, и даже според мен няма ми дига поне една седмица. Освен утре, защото утре ще пием. Момента на истината. Дали като слезе ще е дигната. Тръпнем в очакване. Ти представяш ли се? Чай да видим. Кое? И отзад я дигнахме, да. Дали това ще е новия SUV на Peugeot и Киро дали ще бъде повишен там? Въпрос на време. Ето топ е! Мале, тя... Искам само да... Чакай малко, дай се нещо да премерим колко е дигнат. Няма проблеми. Искам да видите разстоянието между калника и гумата. Топ! Това в момента е по-дигнато от повечето джипчета. Няма проблем. Значи за справка ще сложим един гайчен ключ 15-ка. Топ! Идеално! Значи, по-добре стана от очакваното наистина. Мисля, че вече мога да спирам на всеки един бордюр, като всички селяци. Това е. Ами, момчета и момичета, мерси, че гледахте клипа. Пишете по един коментар, ако искате такива интервенции. Киро, освен газови уредби, това му е любимото, каза, че вече със сигурност... Каза, че няма повече никога да прави такова нещо, така че не знам на кой да пишете.
Но следете канала, сабскрайбвайте, лайквайте. Да. Желание, като дойде време за смяна шарнири, биалети, амортизори и така нататък. Да се обади за тази кола специално. Искам да кажа само отпред да направим колко време ни отне. Може би 3-4 часа. Така че това е. Айде, чао! Само бързо вместване. Забравих да покажа отзад колко е висока. Ето. Да добиете някаква представа. Топ. Така завършва видеото, да ви покажа тук колко е висока реално.